Райна, трябва да измислим видео. Трябва да измислим видео за следващата седмица. Дай ми идея. Може да направим стрим на живо, знам как се прави. И да играем, и да стримвам с Коко. На какво ще играете? Clash of Clans 2 имаме. Кой колко? Братчет ни, бе. Няма да замесваш брат. Спокойно, бе, аз ще бъда Спокойно, бе. Спокойно, бе. Само ще ни трябва зелен екран, обработка. Ти не си готов за такива неща. Само ни трябва зелен екран, обработка. И всичко останало е в YouTube. Какво искаш по-точно от мен? Трябва да имаме идея за видео. Нали сега обмисляме? Да. А ти ме питаш какво искам от тебе. Да ми помогнеш за да измислим идея за видео. Тогава може да направим песен. Кой знае? Да, ти ще пееш, аз ще снимам. Да. Но да не го казваме на камера. Забрави ли, че сега снимам? О-о.